Искате да си имате пистен врата на Майнкрафт? Ето тогава този клип е точно за вас. За тези, които не знаят какво е пистен врата, ето това е пистен врата, но само ето тук ми е бъгнало стъклото. Отдолу ми е бъгнало стъклото и не се вижда. Като си ида от другата страна, просто стои на бък. Така. То заради ето това. Ето тук трябваше да направим. Ето готово. И вратата е такава. Пистен врата, ето я. Ще ви покажа как се прави. Така. За целта ни трябват редстоун, такова копче, прозорец, редстоун торч, стик пистън, торч, не торч, съжалявам. Ако искате някакво дърво. Така. Сега правим. Така. Слагаме тук стъкла. Сори хора, ама имам лак. Имам лак малко в Майнкрафта, защото снимам в момента. Извинете ме. Слагаме така. Тук така. Пак. Така. Правите още копайте, докато не стигнете до купчето, което сте сложили тук отгоре. Слагаме един редстоун торч. После и тук правим същото. Ох, съжалявам. Забравих да кажа, че това става и за компютри. Това ще размена малко. Така. Ще размена тук купчето. И сега гледайте да се нацелите право, където ви е и ето копайте 3 купчета напред. Така. Правите сега така. Редстоуна, свързвате го до тук. Съжалявам за дупката, която направих. Сега качете се нагоре. Правите независимо какви тук купчета. Така. И сега ще видите пистам вратичката.
Изчакайте за момент, тук да се служи. Готово. Пистам вратичката ви е готова. Ето така се прави. И тук гледайте да закриете там нещата, които сте направили. И да, това беше от мен, да ви харесва. Ако искате нови клипове, дайте палец нагоре и чао, чао!